Как ще ги биеме? Да, братче, много ефтино иска да мине. Много панев. Има ли сте проблеми преди мача ли? Кажете сега. Това е... Преди мача не съм имал проблеми. Дучето ще баняка. Ще ги убиеме, ще ги отрепаме, брат. Не знам кой беше. Ние може сега фанаха ни, пъхме по-малко хора, разбиха ни, обаче другия път, ние като сме повече хора, ще ги отрепаме. Хомлес, Дучето, ще умела путката Ленина, само да ми се появи нека. Така се получава, Защото е голямо шубе. Много говори пред вестниците, иначе нашето шубе. От традиции, от години се биеме с чорбарите. Ние когато сме повече, ние ги разбиваме, когато те са повече, някой път, те някой път ние. Обаче и това си продължава, че не сме избегали. Това е положението. Съжаление, така е, брат, че по агитките. Къде стана инцидента? Къде стана? Няма значение къде стана. В трамвая стана инцидент, обаче не сме избегали. Моли ни са ни разбили, брат, че голема работа, брат. Следващия път ще им го върнем. Това е положението. След това е сега. Какво да се прави? Такива работи са по агитките. Знаеш как е, брат? Ние като сме повече ги отрепаме, някъде са повече от нас. Те сега така се получи, не бехме двама човека, трима с 50 деца, брат, че скачат ни двама-трима човека големи с 50 деца. Големи е такива мъже, брат, че добре, няма проблем, брат, че следващия път, брат, че следващия път няма го така ги фарем да видим как ще се получи за. Не знам, брат, че не искам да нищо да коментирам. Това е положението, брат, че какво да говорим. Се нема се топим, а се разбераме. Следващия мат се разберем, могат да ни убият, да ме отрепат, брат, че няма да избегам, ще ни отрепат, брат, че обаче ние ще ги отрепаме. Това е положението. Знаеш как е по агитките. Нема се топим, но ще се трепаме. Нема се топим. Чакайте от матч. Кръчмата е потрошена тотално с големи павета и с нощи Дучето е имал рожден ден. Това сигурно ли е обаче? Сигурно е, 100% сигурно, защото и аз бех поканен от него лично. Вие с фен на Левски да... На рождения му ден. Сте бил канен на рождения ден на Дучето. Ало? Да, казвам се колко много добре ме познават всичките и чорбарите и нашите. Това наистина звучи. Когато е слушена в кръчмата, 2 дена преди това, Гачо, той, който е един от известните фенове кравайци, си изнесъл студиото, от което прави татуировки. Значи, той си изнася студиото и след 2 дена ни тушат кръчмата. Той явно се е оплашил, че ще има ответен удар. Така ли да го разбираме по текста на вашите приказки? Ясно, явно е, защото той знае, че ние знаем къде му е студиото. Той е до хотел Хемостан. Нали разбирате, сега очаквам дано полицията и в този случай си свърши бързо работа, но разбира се колко тъпо ще стане, ако сега избухне една война между... Не знам, Дучето ми проглуши телефона, тук ми се обажда непрекъснато. Те, дето биха хората на 20-ката, дето ги пребиха, даваха 500 лева на момчето да не подава жалба. Обаче ние не се съгласихме и ще ги осъдиме този път вече и Дучето, защото Дучето е бил с една железна тръба и е гонил, момчето го ударил. И щом искат война, ще я имат войната. Значи, това го заявявам най-официално. Не знам. Това е положението, ние вече не можем. Те непрекъснато. Има ли един от чорбарите задържан или разпитвам по този случай, като те също се фърляли там бомби? Аз също, тъй като очаквам и ми е много интересно. Притеснява ли ви нещо от агитката на ЦСК? Много повече ще бъдат на стадиона. Много важно. Не ни е страх. Затова сме тук. Те се притесняват. Котим горе на сектор Г. Защото са бакуци, турци, цигани, евреи и всеки тем подобни хомлеси. Страхуваме, те са турци, цигани. 7 гола ще отнесат. 7 гола ще бъдат свинете, ще ги бием. А какво се притесняваме от тях? Ще ги бием с много и на бой, и на матч. Проблемът е, че агитката на ЦСКА се издаде от патриарха. Полицията стоя, видя ги, разбяга се. Те нахуха, сбиха се камъни, хвърлиха бомби и т.н. Полицията бездействаше. А след това вече вземаха да се пишат на герои
Засмейте ме хубаво, след това вземаха да се пишат на герои. Искам да го кажа къде 1000 полицаи ще ни охраняват. Тук имаше 20 полицаи на синьото, дойдеха 500 човека червени и ни целиха с камъни, с тухли и с сергии и с какво ли още не. Това искам да кажа, че охраната в България... Там на 12 години, фенове. Къде е конната полиция? 20 години да не пускат, не? 14 годишни деца не трябва да пускат. Не 14, аз съм на 20 години и трябва да пускат 25 годишни на мачовете. Ето, това е всичко. Това е от големата охрана в България. Бомба ли е това? От Тухла.